Сега малко за себе си да поговорим. Ние не казваме Аллах, докато не изпаднем в беда. Така ли е? Сега отиваме на дните за автографи. Виждаме много наши приятели, които са осъзнати. Какво се е случило, че са станали осъзнати? Винаги ли нещо ги е изпитало и често болест преди да станат осъзнати? Това означава, че ние не казваме лесно Аллах, докато не ни сполети беда или изпитание. Аллах Азе ва Джеле, знаейки нашето състояние и без да се отказва от нас, не ни лишава от състоянието, в което се обръщаме към Аллах. Разбрахте ли, това са законите на Аллах? В какво състояние казваме Аллах? Аллах също ни изпраща това състояние като гост. В едно село веднъж имаше земетресение. Мъдростта на Аллах, единствено имамът на селото, не го почувства. Имам Ефенди също отива на сутрешната молитва. Джамията е винаги пълна с жителите си. Той води молитвата с такава страст и усърдие и после вдига ръце и казва: „О, Господи, нека причината, поради която този народ е тук, никога не ни напуска“. Казва Амин. Може би не всички казват така, не знам, но аз се надявам, че те казват Амин. Знаеш ли какво става сега? С какъв повод? Ако се представиш пред Аллах и той не те изостави, той никога няма да позволи тази възможност да бъде отнета. Сега нека помислим така. Отидохме на лекар. Лекарят каза, че не си добре, ще ти предпиша лекарство. Предписа го, а аз не го използвах. Премина малко време и пак отидох на лекар, видя, че болестта се е влошила. Тогава лекарят попита защо след това. Време е за операция. Докторе, не може ли пак да ползвам лекарствата? Можеше, но времето мина, сега ще решава скалпелът. После какво ще прави докторът с мен? Ще ме постави на операционната маса. Този доктор, за да ме накара да страдам ли, ме постави на масата? Не за да не страдам повече и да не умра, докторът използва скалпела. Сега и ние получаваме посланията на пророка, небесните божествени послания. Ако ги използвахме, щяхме да сме използвали лекарствата, предписанието. Но ние изпаднахме в забрава. Не използвахме небесните божествени послания и предписанието от Корана. Сега лекарственото лечение мина. Кога? Вече е време за скалпела. Бог, славен и възвишен, не се отказа от човечеството, за да не умират на масата, за да не метастазира тази болест на още места в тялото, казва: вече е време, слуго мой, за операция. Полага ги на операционната маса, нанася удар с скалпела. Как се казва този скалпел? Болест. Ние щяхме да попаднем в още по-лошо състояние в нашата забрава, защото не използвахме лекарството. Не използвахме божествените и небесните послания. Останахме равнодушни към сунета на пророка алейхиссалату веселам, тъй като не използвахме тази рецепта за лекарства и Аллах не се отказа от нас. Какво направи? Каза вече: нека използвам този скалпел върху този слуга, да му покажа болест, да се събуди от небрежността си, да прочете един по един тези имена, изписани върху него. Нека ме обвини, каза той. Аллах. Един ден един приятел каза, че се е заразил с вирус. Отидох в болницата, ето пак темата за вируса. То стана повод за много хора в тази посока. Бог да помилва починалите, да им прости греховете. Аби каза, че се заразил с вирус и отишъл в болница. Такава мъдрост ми дойде. Събудих се от заблуда. Покаях се, каза той. Покаях. 15 дни по-късно се върнах у дома, но заминалият не се върна, каза той. Знаеш ли какво каза? Вече го нямаше старият човек. Имаше човек, който се беше покаял. Ако тази болест не беше моя гостенка да ме събуди, като каже: хайде стани, мълчуган, щях да имам един път, който води към ада. Сега тази болест изпълни ли своята задача или не? Гледайте, може би не всички приятели, които слушат, знаят, но ние ежедневно се сблъскваме с много сериозни телефони, посетители. По време на дните на автографите ставаме част от разговорите на нашите приятели. Непрекъснато, нали? Каква е причината, която събужда много от тези приятели? Знаете ли? Един гост. Знаете ли името на госта? Болест. Именно тя събуди и този приятел от невежеството. Върнах се вкъщи след 15 дни, но този, който си отиде, не се върна. Какво се е върнало? Казват, че се е покаял, че е събуден от невежеството, че е придобил навик да чете теченията на Божиите имена. Казват, че се е върнал нов човек. Сега на тази болест може ли да се възразява? Какъв хубав гост, това е истинска благодарност. Много интересен въпрос. Където и да погледнете по света, всичко е претъпкано. Болниците са претъпкани, сякаш всички са се разболели. С тях са претъпкани магазините, сякаш всички едновременно са излезли на пазар. Няма място за стъпване по улиците. Целият свят сякаш е излязъл навън. Отиваш в джамията, празна е. Сякаш никога не е задължение да се моли. Но знай това добре. Всичко, за което си изоставил молитвата, ще разбереш, когато те остави в гроба.
Смърт, при която няма изкупление за грешките, се събуди преди да те събуди. Ако мислиш, че си сам в огромната вселена, дори когато планетите са заедно, този канал е точно за теб. Това видео има нужда от подкрепа. Да сте харесали са да достигне до повече хора като теб, за да не се изгуби в YouTube. Да достигне още едно наранено сърце. Харесай! Абонирай се и не забравяй да коментираш. Можете също така да подкрепите Хаялханем Истанбул и всички останали наши проекти, като кликнете върху линка тук, за да се регистрирате онлайн или да се свържете с нас чрез изброените по-долу контакти.